Добро слънчево утро и здравейте от нашия ден втори от 8-дневната ни екскурзия в Египет. Температурата в 8 сутринта вече е 43 градуса, а ние се отправяме към ресторанта, за да закусим. Както може да видите, първият от всички 7 ресторанта в хотела е доста голям и предлага супер богат избор за закуска. От всякакви солени вкусоти до всякакъв вид сладки изкушения и напитки. През целия ден втори в Египет решихме да се отдадем на пълен релакс в огромния басейн под горещите слънчеви лъчи. Тъй като моята половинка е супер комуникативна личност и обича да раздава големи бакшиши, веднага намери общ език с персонала на бара, както и с персонала, който отговаряше за разпределянето на шезлонги, и по този начин ни уреди шезлонги за всички 8 дни на първа линия на басейна. Буквално си топим крачетата от шезлонга директно в басейна. Денят ни премина страхотно, много спокойно и релаксиращо и успяхме да се насладим на невероятно вкусните коктейли, които ни предлагаше нашият барман. Към обяд отново огладняхме и хапнахме около басейна. След вкусния обяд отидохме в другата част на хотела, където се намираше масажно студио, в което имахме запазен час за масаж. А тук с песни и танци течеше страхотно забавление. Полагаха ни се 4 безплатни масажа, 2 за мен и 2 за моята половинка, като масажът е по избор – релаксиращ, антицелулитен, спортен, ароматерапия и така нататък. Масажите разпределихме в различни дни. Тъй като моята половинка раздаваше с удоволствие бакшиши на персонала, които пък от своя страна наистина си го заслужаваха, изтеглихме набързо пари и се отправихме към стаята, където се освежихме, починахме за час и се отправихме към следващия ресторант, в който имахме запазени места за вечеря. Вечерята ни беше с невероятна гледка, а същата вечер празнувахме и 9-та годишнина от нашата сватба. По този повод персоналът, без ние да знаем, беше украсил масата много сладко и романтично, което беше много приятно. Вечерята беше на тема морски дарове, които ние обожаваме и беше невероятно вкусна. Насладихме се и на традиционна музика с много емоции и усмихнати хора. На здраве от нас! Така премина ден втори от нашата почивка. Релакс през целия ден и невероятна вечер. А сега е време да се отправим към стаята, тъй като утре ни очаква натоварен ден, за който трябва да се заредим с много сили. Как премина ден трети от нашата 8-дневна почивка в Египет, вижте в следващото видео. Една малка подсказка. Ден 3. Египетските пирамиди.